Да, здравейте хора, днес ще снимаме клипче на The Long Drive. Знам, че не съм снимал от 2 месеца. Ако клипчето ви хареса, може да го лайкнете, абонирате и да, нека започваме. Айде, здрасти. Какво ни даде? Добре. Окей. Ойл. Абе. Я? Ма къде е олиото? А така, аз па олиото, маслото. Дай, че на английски... Чакайте, че на английски пише олио и... О! Майко. Защо има... Опа. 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 Тежко е. Опа. Опа. Окей. Окей. Вече знам как се презарежда. Ама, то... така. Трябва по-бързо да се оправям, да тръгвам. Майко, аз вече я гличнах. Айде, бе. О май гад. Тук няма нищо, както винаги. Явиме тук алкохол. Аз не видях колата тая на какво е. То има смеска, ама една газ, брат, естествено. Ама аз проверих ли дали пали? Ага, пали. Опа. И то тук значи няма какво да взимам, брат. Добре, само ще чупя тия контейнери, които са ето тук. Тук какво има? Вода. Тук също вода има. Опа! То тук има нищо буквално. Леле. Това е празно. Да, силно са празни, защото ги изчупих. Имам само... Няма да губа време. Идвам тук да взема... Опа! Я стой! Оцелявам го. Аре, убих го. Сори, мотор няма. Чакай да ходя да си взема това. Водата. 40 литра. Ето. И аз... Ого, аз съм жаден, бе. Опа. Стойте. Трябва да си направя едни настройки. Перфект. Опа.
Ай. Майко как треска. 2 литра газ. Пълна и тръгвам, брат. Вече 99% газ. Плак. Значи... Майко. Ох, как мляска. Аре се наядеме на макс. Това е там, какво е? Добре, няма значение, губа време прекалено много. Добре. Аре. Опа. Няма ли? Ало? Защо не иска да запали? Сигурно трябва да го затворя това. Еми то нали газ? Не. Остана бе. Вода ли няма? Какво става? Има вода. Какво става, бе, брат? Майко, как треска. Айде, запали де! Защо не иска да... Наново започваме. Ако ми даде гол, ще рева. Окей. Той сега трябва да рева, да, ама айде. На какво е... Окей, хора, сори мотори, ама... Започваме в Desert. Аре, сега голф. Голфаря. Добре, нищо. Значи, отваряме, взимаме водата. Аре, тиче. Аре, напих се. Айде. Това е лада, май. Абе, бегай, бе. Плак. Опа! Аре, де. Абе. Така. Значи... Опа. Добре, нека да тръгваме. На какво е това чудо? На газ пак. Стига, бе, брато, само газ ми дава. То не е газ, да е бензин. Значи пълня и тръгвам, верно. Взимам само пушката, сабията и тръгвам. Защото вече се мотам некъде 10 минути вече, сигурно. Добре, някак си от първия път се качих. Окей. Да, дали ще запали? Добре, само да видя дали това долу може да е газ. Защо само дизел, бе, брат? Добре, трескай вратата. Качвай се. Пали, тресни по-силно. Абе, така. Махаш ръчната и излизаш. Майко. Аре, газ.
Гледайте, стойте. Нещо важно. Опа, малко изкривено. Е така. Не трябва така са ви огледалата, принципно. Така не мога да си видя. Така, регас. Има кактус на... Уеде! Регас. И също хора, когато го кача това клипче, ще е на същия ден, който го снимам. Най-го мразя това. Добре, по него го увядях. На същия ден ще кача 2 клипчета на тази игра. Най-вероятно. Не знам. И... Аре бе, няма ли камера да ми... Аз пак камера. Оу! Опа! Това не трябваше да става. Нема. Чакай. Но зайцно погоди. Газ 300. Стафей. Аре бе, нема ли ми да даде сграда, бе? Вода. Това ако е сграда, чак там, ама нема така голема. Не, то има, ама... Абе, това май е такъв двор. Да. Това май е двор. От уния там. Да, бе, да, май е това. Не. О, да. Това е. Ама е много далече. Все още. Така че преди ние мога да намерим още нещо друго. Да. Явно това ще е първата сграда, която ще ми даде. Но тут, брат, това не е сграда, това е дворец. Най-вероятно ще има такова. Сега контролирам с мишката, завивам. Ето, вижте, може да си кара... Ало? Може да си изкара къла. Не! Брат, какво ми става? Бъркам бутоните. Така. Ето като зумна ми стават големи очите, дебели, мазни. Пухкави, сигурно. Окей! За този целият епизод сигурно ще е човек как брат в началото се бава.
Ело тука. Опа. Ово. Give me that Вово. Само Меси. Роналдо. Аз па Меси. Мангал тъп. Опа. Без искам, изпуснах се, изкарах се къла. Фо ми свириш, бе? Ела. Бе, тук има много хора, бе. Опа. Бе, брат, къде ходят? Пич, къде ходите? Ще ви намеря Отдолу ли? Отгоре ли ходят некъде? Брат, дразна се. Фуит. О! Елате. Са. Те за двама би трябвало. Сега са вътре, бе. Ела. Брат, не мога. Плок. Банче казах, много съм тъп. Ванче. Мисля да не го взимам него. Или по-що не? Кажи, бе, тъпак. Абе. В уста, бе. О, не, сега ще виж. Къде си? Кунг-фу нинджа идва. Къде ходиш, бе? Помяр. Тук има хора. Мисля такива... Некти извънземни ли са? Това беше такова. Имаше една лека пауза. Опа. Хора, това ще бъде целият епизод. Надявам се да ви харесва. Ако така, може да го лайкнете, се абонирате. Кратък е, може би после ще направя още един. Но да, чао.